Преди да стана възрастна, нямах абсолютно никаква представа как да използвам LinkedIn, какво е LinkedIn, трябва ли да го използвам и въобще всичко там ми беше тъмна Индия. Ако си на това място в момента, мога да ти помогна с няколко съвета, които мога да ти дам, защото от 4 години всеки божи ден използвам платформата. Не съм експерт, но поназнайвам това, както може да се предположи. LinkedIn на първо място е бизнес платформа. Това означава, че тя е направена за да свързва бизнеси с други бизнеси, хора, които си търсят работа, с хора, които предлагат работа, продавачи, с купувачи и въобще там се случва биг бизнес. Така е направена, съответно като всички останали, бих казала, че колкото повече развитие профила, толкова повече те бутат напред. Трябва да имаш професионална, адекватна снимка, риска на бял фон е напълно достатъчно. Също така трябва да имаш адекватно описание, с какво се занимаваш, какви са ти постиженията, всичките ти позиции, на които си работил, езици, които говориш, умения, къде си учил, всичко това адекватен, структуриран профил, за да може един човек, който ще купува от тебе или пък ще те наема, като влезе в профила ти, да разбере за какво става въпрос.